Защо ми е да се пазя до брака? Пренасяме се за малко в древен Египет. Един вид сме запродан се едно. Запродан по социални мрежи. Въпреки че цялата масова култура е насочена към бързо задоволяване на желания, а не към истинско и дълбоко свързване между хората, всеки от нас копнее за истинска любов. Знаете ли какво е целомъдрие? Не, ако може да уточните. Не. Добре, а какво мислите за интимността преди брак? Според мен не е много правилно, обаче масово го правят. По-добре е да се изчака до след сватбата, понеже тогава вече можеш сигурен, че това е точният човек за тебе. Не те използват един вид. Мисля, че няма проблем, ако е в рамките на нормалното, ако се познават момичето и момчето. А мислите ли, че при младите хора има такова нещо като безразборност, малко като деградация на интимността? Социалните мрежи също така много позволяват тези неща да се случват. Навсякъде всеки е в телефона си, гледа, харесва му, пише постоянно на втори, на трети. Един вид сме запродан се едно. Запродан по социални мрежи, апликации за запознанства и тези отношения, които са искрени, за жалост са нечесто срещани. А защо според вас не е правилно? Защото не знам, трябва да си честен до човека, до себе си. Мислите ли, че връстниците ви споделят това мнение? Не. Нашето поколение е много извратено. И повечето водят интимен живот още преди да навършат 18, камо ли преди брак. Преди да навършат 14, да. Всеки го е напало нормално. Сякаш е нормализирано по-скоро. Той като спорт повече ловуват, отколкото при момичета те пък получават постоянно някакви предложения. И това също според мен много върква динамиката, защото то момичето връзка с едно момче да ходят, обаче постоянно да има предложения, нещо не върви. Мислите ли, че това помага или влошава нещата за тях? Аз съм на мнение, че много влошава нещата, защото това е като има магиосен кръг. Ти се познаваш с един човек, създават се някакви отношения със сигурност, обаче след това те са някакви много повърхностни. Млади майки, децата израстват без мъжка опора. Защо ми е да се пазя до брака? Грях ли е интимността преди да се оженя или омъжа? Много млади хора задават тези въпроси и не успяват да получат задоволителен отговор. В общество, в което интимността е превърната в транзакция, средство за престиж или внимание, е много трудно да се обясни стойността на целомъдрието. Въпреки това, младите хора страдат много. Чувстват се самотни и залитат по какви ли не трендове. Опитват се да запълнят човешката нужда за свързване с всякакъв вид профанизирана и духовно принизена интимност. Или пък ни се предлагат фалшиви решения, като например това да преследваме много крайно материалното или с други думи така наречения Sigma Grindset. Do one. Get married, have a wedding. No, I can't take the time off work. Крайния инцелизъм и феминизъм, който разделя изключително много мъжете и жените, или третия вариант, който е тотално отхвърляне на всякакъв вид здравословна интимност. Но нито едно от тези решения не ни помага. В крайна сметка те ни карат да се чувстваме още по-самотни. Бог отдавна е промислил за това. Свети Йоан Златоуст, един от най-почитаните отци на църквата, е казал: целомъдрието е крепост на душата. Той е знал, че когато даваме тялото си без любов и без да имаме Божието благословение, губим част от себе си. Днес света ни тласка към бързи и лесни взаимоотношения, към лайкове и към опитност във връзките. Но нито лайковете, нито повърхностното внимание от другия пол ще ни помогне да се чувстваме по-малко самотни. Пренасяме се за малко в древен Египет. Представи си младо момиче, красиво, с буен дух и пълно пренебрежение към правилата. Мария. По-късно става известна като Света Мария Египетска. Тя живеела в Александрия, един от най-големите градове на древния свят. От ранна възраст се хвърлила в живота на удоволствията. Не защото нямала избор, а защото тя така искала. Харесвала и вниманието, лесния живот, властта над другите, която постигала чрез физическа интимност с тях. Мария имала много мъже, но не знаела какво означава истинската любов. В известен смисъл тя обичала само себе си и чувството, че можела да има когото пожелае. Един ден чула, че кораб отплава за Иерусалим с поклонници. Тя не вярвала в Бог, но решила да отиде. Просто за забавления и още приключения. По пътя съблазнила много мъже, както винаги. Но щом стигнали в Иерусалим и се опитала да влезе в храма на Божи гроб, невидима сила я спряла. Колкото и да опитвала, не можела да пристъпи. За първи път в живота си усетила срам. Нещо тайнствено се получило в душата й.
и тя осъзнава, че е толкова грешна, че не й се позволява дори да влезе в храма. В отчаяние и със сълзи на очи погледнала съкрушена към иконата на Божията майка и отправила молитва към Богородица, като й обещава, че ако я пусне да се поклони в храма, тя ще преобърне живота си и ще се отрече от плътските страсти. Богородица се смилила над нея и й позволила да влезе в храма. След тази случка, Мария отишла в пустинята съвсем сама, без покрив, без храна, без никого. И там започнала истинската борба, не с външния свят, а с самата себе. Години наред я преследвали спомени, желания, сънища, напомнящи и за стария сладострастен живот. Било е много трудно, но непрестанно и упорито се молела на Божията майка и не се връщала назад към греховния живот. С годините похотта започнала да губи сила, страстта избледнявала, любовта й към Бог нараствала все повече и повече. Тялото на света Мария отслабвало физически, но духът й крепнал. В нея се настанили свобода, мир и любов към Бога и ближните. Тя можела да цитира свещеното писание, без да е прочела и един ред от него. На всичко я научила Божията майка. Първото послание на светия апостол Павел до коринтияни, той казва: не знаете ли, че тялото ви е храм на Светия Дух, който е във вас? Затова прославете Бога в телата си. С Божията помощ света Мария станала храм на Светия Дух, а не място, където царуват похоти и страсти. Когато след 47 години свети Зосима я намерил в пустинята, той намерил светица. Едно обаче тя не можела да получи само от молитвата в пустинята. Това, което свети Зосима, който бил свещеник, в последствие й дал, а именно храната за вечен живот, светото причастие. Света Мария Египетска ни показва нагледно, че целомъдрието не е слабост или скуп. То е истинска сила и свобода, а истински свободни можем да бъдем само в Христа. Представи пред Господа немощта на своето естество, съзнавайки във всичко своето безсилие, и ти неусетно ще получиш дара на целомъдрието. Цялостна чистота на тяло, ум и сърце. То не е повърхностно и самоцелно въздържание, а духовна трезвост и бдителност, чрез които човек се съхранява в цялост като храм на Светия Дух. Тази чистота на ума, сърцето и тялото се придобива със смирено упование в Бога, Църквата Христова. Всяка литургия, всяка молитва, всяко достойно приемане на светото причастие ни приближава все повече до целомъдрието. Ако ние живеем в похот, то ние неволно оскверняваме тялото си. А ако Бог е благословил близостта между двама човека, тогава тя вече не е скверна, а е свята. Когато избираме целомъдрието преди брака, ние почитаме Божия порядък и самия Бог. Но също така проявяваме себеуважение и уважение към нашия бъдещ съпруг или съпруга. Света Мария доказва, че не съществува такъв мрак в човека, който Бог не може да победи. А въпросът, който остава след тази история е: какво избираш ти? Страстта или свободата? Въпреки че цялата масова култура е насочена към бързо задоволяване на желания, а не към истинско и дълбоко свързване между хората, всеки от нас копнее за истинска любов. Но за жалост често забравяме, че хората не са обекти на нашите плътски желания, а реални личности, достойни за истинска любов. Светия апостол Петър в първото си послание пише: и вие сами бъдете свети във всички постъпки, защото писано е: бъдете свети, понеже аз съм свет. Свети Антоний Велик се е борил с изкушения в пустинята и ги е надвил с Божията помощ. Неговият живот също ни показва, че истинската победа над страстите идва чрез пост, молитва, смирение и чрез таинствата на православната църква. Същата тази сила за борба с страстите е достъпна и за нас. Господ е един и същ вчера, днес и вовеки. Както е помогнал на света Мария в Древен Египет и на свети Антоний Велики да преобразят себе си, така може да помогне и на теб. Бог не иска да бъдем роби на желанията си. Напротив, Той ни помага да извоюваме истинската свобода. Учи ни как да обичаме истински и да градим здравословни взаимоотношения, а не такива, които нараняват нас или другия човек. Сърце чисто създай в мене, Боже. Когато Бог очисти душата ни от страстите и похотите, сърцата ни съзряват и стават способни да обичат истински. Когато душата на човек е болна от различни страсти, зависимости или тъга, тя не може да се излекува сама. Нуждае се от църквата, от литургията, защото именно там се срещаме с Христос. Ако един християнин не ходи на литургия, той занемарява лечението на душата си. Представи си го така: когато си настинал или си счупиш ръката, не си казваш ще мине само, а отиваш на лекар. По същият начин и душата ни има нужда от лекар и болница. Лекарят е Господ, а болницата църквата. Именно в литургията срещаме Бог. Той единствен може да ни възвърне не само душевния мир, но и загубената цялостност, отнета ни от греха. Ако досега никога не си бил на света литургия, престраши се. Църквата приканва всеки от нас да се докосне до Божията милост и прошка.
Много млади хора в Щатите, в Европа, но вече все повече и в България намират истински мир в православието. Не в празните обещания на света, а в тихата сила на древната автентична християнска вяра. И няма нищо случайно в това. В днешния свят, в който фалшивото е навсякъде, все повече хора търсят нещо истинско, устойчиво и непроменливо. Аз самия също го намерих именно в Бог и в православната църква.